Какво ще си купиш Тесла? Никога в живота. Е бил по БМВ-тата. Не. Здравейте! Това е Тате. Или накратко Пацко. Добър ден! Днес сме се събрали да направим клипче, защото над 300 човека искаха да направим видео за неговата колекция. И сега ще му задам въпросите, които вие сте написали, както и той ще ви разкаже интересни истории. Надяваме се да ви е забавно с нас. Интересни, самата истина. Колко да са интересни. Да ви покажа кола на 45 години в моите ръце. Чисто нова е. Изглежда и си е чисто нова. Фиат Табарт. Такъв не съм карал. Но съм карал брат му. Ланча Делта Интеграле. Не ми харесва в БМВ-та. Леле! Не, харесва ми Мерцедес. Просто. Как си решил да правиш колекция? Да събираш? Значи това е много дълга история. Имаме време, давай. Значи аз събирам колички от преди 45 години. Значи от детската градина събирам колички. И тогава всеки ден ходех с една жигула и всеки ден ми я крадеха в детската градина и се прибирах без нея. И още си я спомням, тя е една зелена. И не мога да намеря да си я купа тази жигула. Това е най-бавната кола, която съм карал и се гордея, но благодарение на нея, че много здраво останах жив, защото много я щупих. И едва ми не я намерихме за колекцията. Тя ми е най-ценна тук. Дали се? Моята. Да, на снимката е неговата кола. Която беше, да е. Да. Даже в същия цвят я намерихме. Мерцедеси, БМВ-та, американци и много обичам камионите. Петербилда и полицейските ги харесвам също, защото и те са ми приятели.